Събрали сме се тук да направим една сесия в Poker Stars NL5 Zoom, която целта и ще е League Finder, да намираме ликове и да се опитаме да експлоатираме все повече реговете. Може да се представите вече. Тук сме се събрали 2-3 човека. Кажете си имената, нещо. Поздравете. Почвай ти пък, да. Така. Излязоха статистики, заредих маси и сме готови за екшена. В дясната маса мисля, че този рибофлуидски тонк, който ми толкова... Не мога да съм сериозно заклявам. Айде бе, Айде, ще ми стана, продължай. продължай, добре се движиш. Така, фолнахме на половинчатият му донк, който не репрезентира нищо, но моят тренч е много тайт. Беше много неприятен. Надали ще го правиш с ръка, обаче Фолд беше най-добре. Също рейнджът му, който имаме доста малко очакван дял. Защо рибешкия му рейндж? Тук с петици направо ще фолдна, няма смисъл да се забъркам в неприятни ситуации с половинчат стак. Ще направя продължаващ залог на лявата маса, като мисля, че имам достатъчно фолд equity в този спот. One showdownът ми е добър процент и мисля, че мога да печеля в дългосрочен план. Решил съм да отварям доста луз от малкия блинт от бутона. Все пак ще търсиме все повече интересни спотове, в които ще можем да експлоатираме реговете и да бием рибите, както само ние си знаем. Тук ще направя продължаващ залог от 2/3 пота и той рибата фолдна. Отново ще отварям доста луз. Не се притеснявам да играя в позиция срещу тези донкове. И си хитваме тук. Определено борът е много неприятен, но добре, че имаме два чифта, с които ще заложим за стойност, без никакви проблеми. Тук залагам доста голям. Каква файда, че имаш два чифта, като той тук има 10,9? Ние си залагаме, давай. Ние залагаме за стойност и се надяваме да не му излезе на ривъра. Да ни дойде усмица. Както винаги. Тук колваме две стандартно, блин срещу блин сме. Ривър е малко неприятна карта, която ни поставя в много неприятен спот и мисля да фолдна. Тъй като рейнджът му има доста Ace-X ръце, които не седим добре срещу тях. И ти нямаш блокъри за тях. И определено мисля да фолдна в този спот, да, определено. Ако имаш блокър, какво би направил? Ако имам блокъри, ситуацията ще е по-интересна. И тук може би ще определя заради статистиката One Money. Тук получаваме рейс в позиция мин рейс. Ще колна само за под шансовете си, които мисля, че имам на този борд. Тук ще чекнем. Той чеква instant behind. Това е интересно. Това е фолд. Тук рибешкият ми мултипазон е по-скоро поляризиран и не мога да определя с какво би правил този рейс на флопа. Определено чувствам се затруднен, защото десятка би бетнал на търна, но не знам той дали в префлоп рейнджа си има много десятки. Това ме озадачава, рейнджа му наистина много рибешки тук. Мисля да чек фолдна. Ние все пак бием някои флъшове. Виж го, рибофлуид. Как можа? Не, това не може да бъде, не може цял месец залата така да им раздава. Рейзна му и не му излезе. Как можа? Заблуди ме, не мога просто да приема какви рибофлуиди има и софтът им раздава, не знам. Нямам думи просто този месец. Имам 40% One Showdown. Това трябва да е някакъв базик. Все пак ликовете от 4,32 е бибита на 100. Дори те мисля, че не са в основата на брейк-ивън месецът ми до тук. Тук флопваме добре и залагаме за стойност стандартно.
Тук получаваме мин рейс от бутона, срещу който доста щастливо ще се вкараме. Вау, опонентът колна. Това е много неприятен спот. Правилно, бордът не е от най-хубавите. Аз имам блокъри за флъш. И планът ми е да заложа и да се вкарам на търна. И това да. Горе-долу е това. Дясната маса ще направя стандартен продължаващ залог от 2/3 пота. Имам достатъчно фей в този случай. Няма вие нещо да кажете? Да направите анализ на някоя ръка? За сега няма. Нямам думи аз. Много добре се справиш. Ами, наистина, харесвам и аз играта си, но ликовете Са ти ме много. гонят навсякъде, да. Това е интересно. Тук мисля да... Това е интересно. Тук мисля да чекна. Той надали ще фолдне някаква спътия в този спот. Въпреки, че няма много такива на ривъра, рейнджът му е поляризиран в този спот. Не знам какво да кажа. Озадачен съм. Ползваме. Срещу този играч не бих трибетвал достатъчно често. Тук стандартно изолираме рибата. Даже ще му сложа табелка. Да го знам за напред, за да мога да го експлоатирам на макс. Той ми миндон бетва, тук ще го рейзна. Правилно мисля, че ръката ми е достатъчно добра и достатъчно добре стои срещу рейндж. Вау, това не мога да повярвам. Как може? Вау, рейнджът му е супер рибофлуидски, бах ти дом хуида. Много неприятен спот, но мисля да колна. Наистина неприятно ме съкаут на този. Ударил си е, мал шанс, няма какво да направим в този спот. Тук ще защитим блинда с 7 и 8 силтет, което мисля, че е достатъчно профитабъл. Ще платя един залог, имам гътшот и бекдор флъш дрол, който за щастие излиза. Ще последва рейс, разбира се, от моя страна. Определено мисля, че тук съм достатъчно напред срещу рейнджът му, който е доста донкуитски и доста поки-чифтове могат да платят. Тоест не поки-чифтове, дролове и топ-чифтове. Трябва да съм достатъчно точен. Но не забравяйте в тия спотове да гледате When to Showdown и Wanted Showdown. Това е наистина статистика, която много ще ви помогне да разграничите донкуидите от реговете. И наистина, реговете ще можете да ги експлоатирате доста по-лесно. Двете неща са свързани. Предполагам го знаете. Нямам много ръце за тях, но аз съм достатъчно добър, че да мога да ги ризвам и без ръце. Както казах, съм решил да отварям всеки две от бутона. Не знам дали е окей, но това е нещо, с което експериментирам. Надявам се да ми донесе позитиви в дългосрочен план. Тук ще направя 3 бет. Тук също. Така. Интересно наистина на Zoom. Определено, можеш доста ликове да си намериш с хората, които наистина не познаваш, но така работиш на стандартната си игра, която може би ще ти носи около 7 BB на 100 в long run. Не съм достатъчно сигурен, трябва да ги сметна отново. Всъщност, да, защо не ми излиза моите статистики, впрочем, на масата. Интересно. Както и да е.
да кажем, че мен не ми трябва статистики. Както казах, аз ще си балансирам доста рейнджа и те няма да могат да ме риднат, това е наистина невъзможно. Работил съм доста над лонет шоудауна си. Определено играта ми изглежда много защита. Определено много тайт. Не знам как тези хора печелят, определено ми е много трудно да разбера. Този изглежда интересен рек с 6 стак на масата, но за съжаление не можем да го намерим, тъй като се скри от търсачката. Може би е рек, който ще мога да експлоатирам в дългосрочен план, не съм сигурен, но се надявам. Тук ще направя продължаващ залог от 2/3 пота. След колът му, мисля, че рейнджът му определено слаб и мисля да 3 барелна. Това е стандартен бет на търна. С достатъчно equity съм. Мисля, че е доста плюс EV в дългосрочен план. На ривъра мисля да бетна така. Окей, излезе му на ривъра, какво да направим? В смисъл, мал шанс. Наистина няма какво да направя в този спот. Понякога и те трябва да удрят, няма как. Мисъл. Но ядме, че наистина такива донкуиди ме събират, но какво да направя? Тук ще колна. Ще чекна behind, ще го оставя да блофира на ривъра. Определено тази карта е неприятна. Но мисля, че имам залог в стойност, който ще трябва да работи доста често и мисля, че ще съм напред от този спот. Тук главно слагаме също Ace High ръце и някои покет чифтове, но за жалост Дункуида, както винаги, залата му даде на ривъра, няма какво да направя наистина в този спот, мал шанс. Няма наистина. Неприятно, но факт, залата наистина много раздава на тези рибофуиди. Тук мисля да припетна препоп. Нещо да коментирате, колеги? Аз наистина не мога да разбера защо мълчите и не искате да говорите по ръцете. И пусна за анализ в секцията за анализ на Петър Вълчев, той трябва да се постарае, мисля, че ще ги разгадае. Да, това момче трябва да поработи малко. Или ще напиша във форума, не знам. Чудя се, мисля да ги посна всичките губещи ръце, за да се плача малко и да ми мине от невероятни късмет на рибофуидите и залата, която не спира да им дава. Тук стандартен сибет на този борд. Стоп тайр, топ кикър, няма от какво да се притесняваме. Рейнджът им е доста широк. Това е фолт. Определено на Zoom могат да се намерят доста дългосрочен план. Тук ще изолирам, тук ще отворя, отново отварям доста луз. Тук ще заложа 2/3.
Също двама. Също май трябваше малко повече. Да не се лъжа. Остава! Включва с още един човек в това. На живо си. Кажи здрасти на публиката. Здрасти! Кое е? Играем NL сесия. NL. Можеш да поздравиш някой. Енел 5 недели лага. Зум в Тарса. Все изчистване на ликове. Кой е вътре в чата? С по-човека ли? Еми... Тук сме няколко човека, Анонимните. които желаем по-скоро. Не, 10 отвори. Да, разбира се. Тук е стандартно, да. Доста стандартно е толкова добре. 4 отваряш таков ли? Или малко лоз? Ами, мисля, че на Zoom е добре, защото рифуитските им рейнджове са доста слаби в този спот. И те няма много често да щитават. По-скоро ще написат. Вие да не правите такова, да не записвате видео, не е, че те връзвам. Това говори. Това Да говори. не записвате видео. Да, бе. Вече на видео. Ще се чуват ли нашите гласове вътре? Моля? Ще се чуват ли нашите гласове? Еми да. Може вече да дадеш някакви мнения по ръце. Иначе За това ли говорите толкова професионално? ами... Стараем се определено. Тъй като се опитаме да изчистим някои ликове, свързани с One Showdown. Аз мога дълго да говоря върху тенденциите върху червената линия. Почвай, давай. Ще научиш малко. То са бълбак не са петна. Ами, мисля, че достатъчно е профител, той ще фолдне абсолютно всичко. Шестици няма ползите. Той няма много шестици в рейнджа си. Има и блока и за шестици. Кога школна? Вале, да, на школа. Тук мога да ги бетнеш, бе. Ами, не, с Юта по-скоро бих кълнал. Тъй като ръката играе по по-слаб. Да. Ще бавам се срещу риба. Доволен съм да играя срещу двама дункуида на този лимит, които мисля, че мога да надиграя.